машината и неговите братя Василеви от Ямбол. Най-барешкия Андо Баро Ямбол. За най-добрия от Ямбол. За Васко машината. Вали гърми на Васко машината, всичко му вари. Студио Васко машината продакшн. Закон Авела Каягили. За най-големия, за Васко машината. Хайде брат ми Васко, пали! Пабаредан и България. БМВ Прихте Тереш му е колата. Яша бе Васко машината от Ямбол. О, Васко патрона си боса на Ямбол. Всяка майка Васко машината не ражда. Той е в год кединак. И си имам будбари фамилия. Кабабара в Тумен. Вали гърми на Васко и братята му пак им върви. България той е човека. Канадикен тупала Васко. Певея, ей душманен мудере. О, Васко машината най-големия. От най-баро Андо Ямбол. О, Васко машината сам е постигнал всичко. Има къща палък и най-красивите деца. Те са неговото сърце. Вали гърми на Васко, патрона пак му върви. О, Васко машината менува чуден душман. На шипера ме мано Васко машината си машина. О, ти си легендата на България, Васко машината. Камаре думо като е баре Вилеско. О, Васко бабара то спијано. Вали гърми на Васко и патрона пак вари. Лешуна на Васко машината у патроне от арикати. О, Бароло, хайде Яша. Хайде те шунен са оре. Ме фамилия на Штипераве ма. Фамилия Василени са на върха. Да се знае. Вали гърми на братя Василени пак им върви. О, Васко машина, дечай мела те шунен душман. На Штиперавен мен. О, брата машина, деши машини. О, Василе, си легендата на България.